Кое е по-добро? Монашеството или брак? По отношение на това къде човек се спасява, зависи от това как човек живее. Този въпрос, дали монашеството или брака само по себе си води до спасение, трябва да се отговори, че може да се спасиш и в брака и съответно да погинеш в монашеството. И обратното, разбира се, може да се спасиш в монашеството и да погинеш в брак. Самите тези неща, те зависят от съдържанието, с което ги изпълняме. Ето защо и никъде в Библията примерно не пише, че трябва или примерно трябва задължително да се ожениш, за да се спасиш, или пък напротив не пише, че трябва непременно да станеш монах, за да се спасиш. То даже има такива случаи, дето хора, които са мисли за монашество, разбират Божията воля, че не са за монаси. Ето при Свети Серафим Саровски знаете много добре този случай, дето идват две жени. Тази възрастната жена иска да става монахиня, а пък млада жена е била с нея, тя пък иска да се жени и вече се намерила годеник. Всъщност Свети Серафим Саровски казва точно обратното. Тази младата, която си намерила годеник, казва ти трябва да станеш монахиня, а пък тази възрастната, която вече мисли за монашество, той казва не, тя е вдовица била, казва ти ще си намериш жених. И всъщност така и става. Ама не, разбира се, всеки може да отиде при Свети Серафим Саровски, нали, такива хора като него на практика не може да ги намериш. Всичко става с изпитване. Някак си човек трябва, разбира се, първо да погледне склонността на сърцето си. Това е важно все пак каква склонност има, но и да се моли да е волята Божия.